Добро утро. Часа е малко след 7:30. И реално съм се спил кафе, просто съм се ставал мъничко да си го допивам така, за да ми е приятна утринта. Но аз всъщност станах в 5:30 сутринта. Може и да съм правил други видеа в този канал, може и да не съм, в които да разказвам за ранното ставане. Но нека започна малко по-назад. Когато започнах с, как да кажа, ще я кажа предприемаческата си кариера, което е точно казано, въпросът е, че звучи малко претенциозно. Живеех в Барселона и осъзнах колко е важно човек да става рано сутрин. За първи път, когато станах рано сутрин, беше към 8 сутринта и се чувствах ужасно. С главоболие, отпадналост, негативни чувства, в смисъл нямах желание за абсолютно нищо. Ама нищо, разбираш, никакво желание нямах. След този ден си казах, не, може би трябва да приема, че моето тяло не е направено за да става сутрин. И го казвам по този начин, защото много хора го казват по този начин. Факт е обаче, че няколко години по-късно пак се завърна тази идея, заедно с един приятел, и решихме да опитаме да ставаме рано. 7 звучи като добро предизвикателство. Започнахме да ставаме в 7. После решихме 6:30. Започнахме да ставаме в 6:30 и се будим един друг. Първият, който се събуди, звъни по телефона на другия, събужда го и така. След това в 6. След това в 5:30. След това в 5. Осъзнахме обаче, че 5 е прекалено. Не се получава. Може би е вече доста. 5:30 беше една добра граница. И от тогава започнахме да ставаме в 5:30 сутрин. Целта ни е да станем абсолютно всяка сутрин в 5:30. Абсолютно няма как това да е възможно. Има много ситуации, в които няма начин. Ако примерно съм бил на такъв тип работа, в която съм се прибрал в 3 сутринта, или пък съм бил смазан, или пък поради каквато е причина не сме успели и двамата да се събудим, няма значение, има много сутрин, в които не успяваме. Но повечето в 5:30 сме на крак. Какво означава това? Първо, ако се лягаш малко по-рано, в смисъл не в 12:01, а в 10:30-11, което пак не е ранно лягане, просто е малко по-рано от стандартното за повечето хора, съвсем спокойно можеш да ставаш в 5:30. Второ, всеки ще ме пита, и колко време ти отне да свикнеш да ставаш толкова рано? Отговорът е много прост и най-вероятно ще изненада. Свикна съзнанието ми с мисълта, че когато ми звънне алармата, аз трябва да стана. Но не е свикнал от тялото ми, в смисъл до някъде е свикнал, но не си мисля, че аз ставам лесно в 5:30. Има сутрин, в които се събуждам в 5:28, 2 минути преди алармата, не знам защо така се случва, и ставам. Но повече сутрин ми е трудно да стана в 5:30. Така че ако си мислиш, че въпросът е няколко дни за да се приспособиш, да, приспособяваш се до някъде, но ставането си е трудно. Всъщност, ако инак би се събудил в 9:30, но ти звънне алармата в 9:28 или 9:29, ще се чувстваш по абсолютно същия начин. Даваш ли си сметка за това, че много пъти си кажеш още 5 минутки ще поспия, спиш още 5 минути и ти е още по-трудно и гадно да станеш. Съответно, някъде има някаква измама. В смисъл, ние това нещо го правим от години. Може би около 5 години вече. И ефектите са невероятни. Свикваш с мисълта, че ти можеш да станеш рано сутрин, можеш да започнеш деня си на тишина, на спокойствие, по начина, по който ти харесва, да си направиш кафе, да минеш през туалетната, да изгледаш нещо мотивационно, да си пуснеш някакво видео, да си пуснеш някаква музика. Сам. Няма други хора около теб, няма шум, излизаш навън, правиш разходка. Няма хора по това време. Вкъщи всички спят, няма кой да те разсейва. Нали, друго си е човек да стане... Мен да оставя тази чаша. Друго си е човек да стане сам. Не знам защо, не мога да ви обясня, но когато човек се започне сам деня, той има повече контрол върху него. И ако сутринта ти започне добре, то останалата част от деня ще върви много добре. Ако сутринта обаче ще започне гадно, някой те ядоса още съвсем малко след като се е събудил, автоматично влизаш в един такъв режим, в който гадно започна този ден. И продължаваш с този начин на мислене и не можеш да се откопчиш от него. Защо? Еми, не знам защо, ама така става. Съответно, можеш да го избегнеш. Но, да се фокусираме върху други неща. Много хора биха си казали,
Колко мога да спечеля от това? Може да спечелиш много време. Ако вместо в, да речем, 7,5, сега, добре, наближава 8, да речем, ставаш в 7,5 в принцип. Станеш в 5,5, това са 2 часа. 2 часа на ден. Да речем, само работните дни, което не е добра идея, само работните дни да от понеделник до петък да ставаш рано, хубаво е да ставаш и събота и неделя, за да може тялото ти да си е в ритъм. Не е свикване, ритъм се създава в тялото. Осъзнаваш ли го това нещо? Смятам само, ако ги инвестираш в работа тези допълнителни часове, като не е задължително да го правиш, не си мисли, че аз ставам в 5.30 и в 5.45 вече работя. Не. Както виждаш, дори още не съм започнал. Най-често около 7-7.15 някъде започвам работа. Но има и предвид, че ако ти ставаш 7.30, аз в 7.30 вече съм на сериозно, със сериозен напредък в работния си процес и в задачите си. Без никой да ме обезпокоява, без да има шум, без някой ми задава глупави въпроси по това време на деня, без да ми пишат по Telegram, по WhatsApp, без да ми звъни телефона. И като стане 9, когато хората започват работа, аз вече съм свършил най-важните си задачи. И съвсем спокойно в 9.00 мога да кажа: добро утро, как си? И хората си казват: бе, как си толкова свеж? Има някакви странни неща в живота, в човешкото тяло. Примерно, чували сте, че хората, които спортуват, са казвали, много от тях казват: ако не спортуваш, нямаш енергия. Ако спортуваш, имаш много повече тонус и енергия. Е, как става това? Аз излизам, спортувам и после съм парцал. Да, първия ден. Ама прави го малко по-често и всъщност ти идва един прилив на енергия. Започни да ставаш по-рано и ти идва прилив на енергия. Как? Не знам. Не знам, човешко тяло, съзнание, нещо. Обаче работи. И наистина имам много повече енергия и много повече ентусиазъм, желание да се боря във всеки един ден. Но ако ти искаш да го пробваш и в принцип ставаш в 7.30, тук започвам с няколко практични съвета. Ако в принцип ставаш в 7.30, не се опитвай да станеш в 5.30, започни да ставаш в 7. За поне седмица, две. След това започни да ставаш в 6.30. След това в 6 и след това в 5.30. Също така обърни внимание на твоето тяло, което му се отразява най-добре. Колко часа сън точно? Бъди реалист, направи експеримент в времето, тествай себе си и тялото си. Оказва се, че за моето тяло перфектният сън са 7 часа. Не 8, не 6. Ако аз спя 8 часа, съм по-изморен, когато се събудя, отколкото ако съм спал 7 часа. На практика се чувствам по еднакъв начин, ако съм спал 6 и ако съм спал 8 или 9 часа. Обаче, ако съм спал 7, тялото ми е наистина изпълнено с енергия сутрин. Съответно, направи тест. Виж колко време ти трябва и така можеш да изчислиш кога трябва да си легнеш. Има много, между другото, интеграции в компютрите и в телефоните, които ти помагат, когато стане време за лягане. Например, екранът ти да стане черно-бял, също така да стане жълт, за да се премахне синята светлина, за да не се разсънваш. И те са интегрирани в операционната система на Android, на iPhone, на PC, на Mac, навсякъде. Има ги. Има ги, просто може би не си ги разглеждал. Съответно, ако ти използваш тези инструменти, те биха ти помогнали да слягаш малко по-рано и малко по-навреме, когато ти наистина искаш. След това ставането е въпрос на навик. Не свикване, съзнанието се свикне, тялото. Не. Борба е всяка сутрин. Почти всяка сутрин борба. Най-доброто нещо, което мога да ти препоръчам, е да намериш още един приятел като теб, който е готов и има желанието да направи също нещо и да си помагате. Ти ставаш първи звъниш по телефона, той става първи звъните по телефона. Буквално сме си искали снимки, примерно направим снимка на кафе машината, защото не ти вярвам, че си станал. Разбираш, защото някой път, да, станах. Половин час по-късно. Какво правиш? Тишина. Еми, човек е продължил да спи. Така че, това е момент, в който ти трябва да се възползваш от приятел. Препоръчвам ти го, защото аз не успях да го направя сам. И не съжалявам, защото когато се възползваш от приятел, приятелите са за това да си помагат. Обаче, ако имате една и съща цел, вие ще си помагате, ще се толерирате, ще се разбирате, но и ще се тласкате напред, когато имате една и съща цел. Ранното ставане, има и предвид, че нещо, наскоро слушах един подкаст на един не помня каква му беше професията на този човек, биоинженер ли беше, нещо си там анализира много, много навътре в електрониката на хората. И обяснявам следното. Ние от миналото, от преди милиони години, сме така настроени, че когато видим определен вид светлина,
тялото ни започва да създава меланин, май беше хормона, хормон, който да те събужда и после хормон, който да те преспива или пък премахва хормона, който те придържа, да те задържа буден. Оказва се обаче, че най-ефектното нещо е, ако си навън по време на изгрева, както е тъмно, започваш да виждаш студената синя светлина преди изгрева и след това рязката топла светлина. Това дава сигнал на тялото ти, че е време да се събудиш, да се разсънеш и да получиш прилив на енергия, която е там. Просто хормоните я потискат тази енергия. Същото става като станеш в 9 часа. В 9 часа не си имал този експириенс, не си видял, през очите ти не е минала точно тази светлина от утрото, за да получат този сигнал и затова ти е трудно да станеш. По същия начин, по време на залез е хубаво да виждаш залеза, за да можеш да получиш същия сигнал, че е време скоро да ти се доспива. И поради тази причина имаме тези функции в компютрите, в телефоните, да премахват синята светлина, примерно след залез слънце или след определен час, за да не се активират тези механизми в тялото, които изпускат тези хормони. Съжалявам, че не съм се подготвил да ви кажа точния хормон и точното наименование, но това можете да го намерите навсякъде супер добре документирано и в интернет ще намерите информация за това. Идеята ми е следната. Тялото ти може да бъде в синхрон с планетата Слънцето, не по някакъв духовен начин, говоря по абсолютно практичен начин, така че да се разсъмваш и да ти се приспива когато трябва. Ако ти го направиш това нещо, ще бъде в пъти по-лесно. Освен това, ако излезеш навън на хладно, рано, сутрин, и няма никакви хора, разсъмването ти ще бъде съвсем различно. Просто започваш да се чувстваш като в 7 часа, ако ставаш в 5:30 и го направиш това нещо, направиш една кратка разходка, в 7 часа имаш един буст от енергия, имаш чувство, че си изпил 3 кафета, само че без негативните странични ефекти на кафето да се разтрепереш или нещо такова. Не, ти просто имаш желание за работа, имаш желание да победиш. И това желание е обратно. Какво е обратното на това желание? Кажи ми, какво е обратното на това чувство, което ти описвам? Депресивно чувство. Да, звучи страшно, знам, но чувството, което изпитва човек, когато стане късно, е всъщност депресивно. И този доктор всъщност обясняваше, че ако изпуснеш този момент от сутринта да си буден и станеш примерно към 9, реално хормоните в тялото ти са в такава конфигурация, че ти чувстваш една лека депресия. Липса на желание за ставане, за работа, за подготвяне за работа. И аз съм така сутрин, обаче в 7 часа вече съм бомба. Добро утро! Мерси. Трябва да си пия витамините. Това нещо е свързано с деня и нощта. Ако ти го постигнеш, гарантирам ти прилив на енергия. Тази енергия може да кажеш, добре, значи мога да работя 2 часа повече. Можеш. Но когато оптимизираме ежедневието си, и това е друга тема, която ще подхвана, съвсем в близко бъдеще, защото е много дълбока за оптимизацията и опасността от оптимизацията на времето ни, ти може да ги използваш 2 часа за работа, може да ги използваш за време с семейството, време с децата, време за почивка. Въпросът е как ще се чувстваш през това време. Дали се чувстваш смазан или ще имаш енергия. И в крайна сметка това, като теглиш чертата, от това зависи как се чувстваш ти в ежедневието си. И какъв ти е живота? Добре ли се чувстваш? Готино ли ти е? Или не? Това е което иска да споделя. Ако някой има въпроси, конкретни въпроси, задайте ми го под това видео. Много ще се постарая да отговоря възможно най-пълно на тези въпроси. Пак казвам, не знам дали съм правил видео за тази тема преди в канала. Не си спомням, все тая и да съм правил, иска да го изразя по този начин. Така че, пробвай още утре сутринта, стани половин час по-рано. С половин час прави промяната, не повече. Тествай, адаптирай се малко по малко и ще усетиш този прилив на енергия. Тази енергия после използвай както си решиш, но я имай. Това са 25% от живота. Не го пропускай. 25% от живота. Значи, ако си щял да живееш до 100 години, ще имаш 125. Не като възраст, а като живот. Това е. Това е от мене. Аз
засядам, така му казвам, засядам, започвам работа, всеки момент ще отворя вратата и ще пристигне колегата. Това е. Действаме с желание. Чао!